Уважаеми съграждани, казвам се адвокат Мария Димитрова, общински съветник съм действащ от 10 месеца. 12 години се боря нашия град да стане по-чист, по-богат, по-красив и по-зелен. Да спася от продажба общинските имоти, да спрем презастрояването на града, тази прекрасна морска градина да е без автомобили, за да може нейното предназначение, така както е създадено от Антон Новак, да я ползват нашите дечица, нашите съграждани за естествената си имунизация, да са здрави и ползотворни граждани на своя град, за да се борят за тяхните права, за тяхната природа, така че нашия град да стане отново онзи черноморско бисер на вазата, а не едно бетонно гето, каквото е в момента, мръсно и неприветливо, в което, за съжаление, все по-рядко се чуват чужда реч, намалява и последния ни приход от туризъм, ликвидирана икономиката ни, пристанището ни, минералните извори се ползват само в частен интерес. Нужно е да се върнем отново обществените блага на нас, гражданите. Ако искате да продължим да работим заедно, моля, гласувайте за мен с 42 партия Възраждане, 123-та преференция.